аматьорска футболна група между Дунав 98, Селановци и Червен бряг. Както знаете, уважаеми зрители, от миналото предаване, Селановци не игра първия кръг като гост на Трявна по вина на футболен клуб Трявна, които не бяха готови, не бяха се картекирали в зоналната футболна централа във Велико Търново, което наложи да отложат двубой, и той се играе днес в момента на днешното ни предаване между Трявна и Селановци. Дилян Димитров преди малко, топката мина през Петю Василев, Адриан Иванов, Митко Милчев преди малко, сега Ефремов, Митко Милчев, размина се с топката, силен шут отдалеч и гол. Куриозен гол в тази 51-ва минута, да ви кажа, че абсолютен вратарски балански гол за кой ли път на Варганов. 7 футболисти в зелено, домакините са пред наказателното поле на гостите от Червен бряг. Внимание, центриране в наказателното поле и гол! Гол! Стоян Стоянов, Стунджи! Много е гаделичката, както се казва, топката. Иначе свиха обръча пред вратата на гостите, но така не пада гол. Галин Славчев искаше да намери Мартин Маринов, не точно. И тук сега Петю Василев. Това е Стефан Христов. Гол! Отново груба грешка на вратаря. 1-2, Стефан Христов. Последна минута, последни напани, уважаеми зрители на телевизия Терава. Явно домакините, фаул старт, дано пък в... Ето го и последния съдийски сигнал. За мен малко по-рано, около 40 секунди, и така, уважаеми зрители, завърши този двубой на стадиона в Салановци. Местният Дунав 98 отстъпи от гостуващия Червен бряг с 1-2. И сега е ред, уважаеми зрители, в следващия